избирателна активност над 70% от хората на са излезли да гласуват. Това в други времена, ако ние провеждахме изборите, беше да се нарича от Радев и неговата компания провал. Над 70% не са гласували. И разделете на между другите партии гласовете и ще видите тези, които отиват и предлагат предложения в момента, които десетилетия след това няма да могат да се поправят. Те имат всъщност по 100 000 гласа, 200 000 гласа, от 7 милиона. И вместо да си дадат тая сметка, защото може да има много стабилно управление между партията на промяната и ГЕРБ и СДС. И аз много съм учуден да разбера как по-приемливи станаха световния шампион по фалиране на банки. Световния шампион Гечев. На първо място света по брой фалирали банки. Дава в момента предложение за финансова стабилност. Това се е едно, този, който Кузов ли го бяха осъдили, за педофилия да отиде да гледа малки деца, которият възпитател в детска градина. Или Румен Овчаров, или Масларова, или Наско Атанасов са по-приемливите. Затова още веднъж благодаря на Демократически институт. Защото те, както всички наши западни партньори, гледат с по-голяма перспектива в бъдещето. И те ясно си дадоха сметка, че когато два пъти подред, два поредни дни, четвъртък и петък, кажеш, че Крим е руски, а къв да е, ако не е руски. И в понеделник пуснеш едно пресъобщение, че едва ли не са те разбрали право. Идеологията на тези хора се е променила. Това беше трик. Както е трик проверката на НАП на Бойко Рашков. Знаете ли защо? Защото те знаят, че се провалят. И те 19 имота на един следовател. Рано или късно някой ще иска да ги провери. А като му направи спецов сега данъчната ревизия, 5 години или колко беше по закон, след това друг не може да направи. Така че някой, ако останал с впечатлението, че НАП се интересува или няма, аз мога сега да ви напиша какъв ще бъде акта от тая ревизия. А индулгенция. Ами какво направиха Бог да ги прости? Загинали? На катастрофата? Първите изказвания на Рашков, на кмета на Перник, всички насочиха, като едва ли не пътя, че е виновен. А в няколко прислужващи сайта написаха, че едва ли не ние сме го строили. Нахалство след нахалство. Чак във вечерните новини, националните медии, посмяха да пуснат откриването от премиера Станишев тогава, Гагаузов и всички останали, които сега участват в преговори. Чак в 7 и нещо. И от този момент нататък, забележете, уважаемите медии, темата приключи. От София до тук, между другото, така съжалявам за Хемус, като идваш отгоре от Ябланица и се вижда как мостове, всичко е готово. Дет се вика до Търново, края на тази година щяхме да стигнем. И всичко това десетилетия ще стои така. Уважаемите търновци трябва да го знаят. Те няма да го направят и няма да го построят. Разбира се, тук аз чух в преговорите неща, от това ще правим по 4 магистрали на година. А в същото време инхаус процедурата ще я забраниме. Нищо, че тя е на европейска. А как ще направим? Дори теория няма. Тротуар от София до Търново или от Ябланица, тротуар до Търново, вело алея не мога да направя за една година.
велоалеята между Стара Загора, между Казанлък и Шипка, година и половина бяха процедури. Чух за магистрала между Констанца и Стамбул. Ами чакайте, вие не сте си въртали големите градове Севера и Северозапада. Ужасно пътуване. 3 часа пътуваш в събота. А мантинелите, ако минат уважаемите медии да ги заснимат, не да показват по 3 дена островчето, да дойдат и да почнат да снимат как изглеждат мантинелите за тези 7 месеца. Една мантинела няма подменена, нито по Хемус, нито по Траки. Както виждате, аз към преговарящите упрек не хвърлям. Той упрека ми казах вчера жената, защото стар синдикалист им казва, това бюджета на щатите не струва. С една дума, ако не бяхме на 112-то място на медиите в света, слагам скоба, че от 7 месеца те са 100% под контрола на Радев, за да няма някакви спекулации по тази тема и неговите хора, щяха зададат въпрос, защо тези преговори или тези политически дебати за управление не текоха преди изборите, за да могат хората да чуят и БСП, и ДСП, и така нататък. Сега преговорите са един дебат пред избора. Ние обещаваме да направим еди какво. И понеже в началото тук правя пак една скобка, изрично искам да кажа, че ние уважаваме избора на българи. Щом са избрали няколко партии по 10%, при над 70% не гласували да се разпореждат с теглените заеми по половин милиард всяка седмица теглят. Близо 4 милиарда към днешна дата. Дългови заеми. Тук не мога да го упрекне никой, че ги нападам, защото тези пари трябва да се върнат. Когато света имаше 0 познания за коронавируса, България беше водеща по справяне с кризата. Другите гледаха нашите мерки. Сега, когато има познание, ние сме първи по смъртност, но се раздават медали и си играе хоро. Ден с 200 загинали, вечерта си играе от Радев и неговата компания. Воден, Копринката водеше танеца. А в него ден и 9 възрастни горе изгоре. Това пази Боже да се беше слушал при нас. Това щеше да е първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма, да го има в спорта и прогноза за времето.